Съвършенство сега. Екстремен хуманизъм е една книга на Том Питърс, която подчертава важността на хуманистичният подход към постигането на превъзходство в организациите. Питърс насърчава да се третират хората като най-ценният ресурс и подчертава значимостта на лидерството, екипният дух и непрекъснатото подобрение. Книгата насърчава приемането на промените, създаването на култура на иновации и освобождаването на пълният потенциал на индивидите и екипите. Чрез комбинация от интересни практически съвети и вдъхновяващи идеи ще добиете ясна представа в коя точка по пътя към съвършенството се намирате в момента и как да действате за напред. Книгата съдържа 75 принципи за ефективно и хуманно предприемачество, които ще помогнат на бизнес лидерите да погледнат под различен ъгъл на компанията си, да достигнат съвършенството в управлението й и да я заведат на ново ниво. Книгата Съвършенство сега Екстремен хуманизъм мотивира читателите да се стремят към превъзходство, като поставят хората в центъра на своите усилия.